Здравейте, казвам се Цветан Донски, аз съм управител на сервис Dibros Автомотив. Днес сме на гости при нашите колеги от DigiTurbo, за да разкажат малко повече за тяхната работа и съответно ние да кажем защо обичаме да се възползваме от това да работим с колеги като DigiTurbo и какви са плюсовете, разбира се, да направиш ремонт на един турбокомпресор и да си купиш нов. И в двата варианта работата като цяло ще бъде свършена, дали с новия, дали с рециклирания, но плюса от това да направим рециклаж на един стар амортизиран, счупен турбокомпресор е това, че ние получаваме доста ноу-хау и доста обратна връзка от турбосервиза, като тук в случая те правят анализ какво се е случило, защо се е случило, какви са причините и по този начин ние преди монтажа на новия или рециклирания вече знаем какво да съобразиме, така че да не се случи същото. Мите, ти нещо да добавиш? Искам да обърна внимание на това, че повредите в турбокомпресорите в повечето случаи са предизвикани от мястото, на което те работят. И визирам самия двигател, условията, които предоставя двигателя на турбокомпресора. Когато има някакъв проблем в двигателя, най-често и най-бързо се отразява това нещо върху самия турбокомпресор. И искам да кажа, че един турбокомпресор в повечето 99% от случаите се не се поврежда от само себе си. Това означава, че ако примерно човек реши, че няма да си сменя маслото на интервалите, може да кара колкото си иска. Турбината... Винаги ще има последствия от това нещо, което след това ще струва скъпо. Другото нещо, което пак е предимството ние да видим този турбокомпресор повреден е това, че когато го дефектираме, виждаме каква е причината за повредата и е много хубаво да има с кой да си говорим от сервиза, който ремонтира самия автомобил, да му обясним каква е причината за дефекта в турбокомпресора, за да отстранят тази причина, за да може след това този турбокомпресор да работи дълго до следващия път, когато се случи нещо такова и се променят условията за работа на турбокомпресор от двигателя. Хубаво е да има такива взаимни контакти. Ние не ги избягваме, дори ги търсиме. Много често, когато дойдат самите клиенти, собствениците на автомобилите, и те нищо в повече случаи не разбират от това какво се случва. Препоръчвам им да разговарям с майстора, който им прави колата, за да им намаля последващите разходи.